Ега ти чак саме пуснаха да излезе от митницата. То аз по-голямата част от пътя го минах, да е. Там до адреса, ама общо беха 30 км, сега не мога да скивам. Колко показва. Ама отивам в Красно село да разтоварвам. Така се казва района на Питър, където отивам. Гледайте трите блока, как готови им светат горе козирките в диоди. Не знам тук в най-лявата лента имаш ли право да караш. Защото тия всичките карат бавно. Много радари има го. А, не, това не кара бавно. Ама всички други карат едва. Кво става, бе? Сега се сетих. Ковидът изчезна от телевизията, нали? Сега обяснява тук как падат бомби, как такова... Всичко голям цирк. Както е казал един пич, пропагандата... Единственият враг на пропагандата е интелект. И... трябва много се внимава. Всъщност изобщо не трябва да се гледа телевизия, да е. Защото новините, които идват от телевизията, са някакви... Тя засилиха обаче, браво. А има 110 ограничение. Те до сега караха с 80, сега дигнаха на 90. Оха. Ама Киро тъпото продължава да плаши Путин със санкции, нали? Затворили им банките, не давали тук някаква полиция, ама тя си има забавление. Ще им въртне кранчето и ще кажа, ама спрехте разплащанията с евро и с долари, така ли? Ми, ще ми купувате гъста в рубли. Ема ние нямаме рубли. А, няма проблем, аз ще ви продам. 100 рубли за 1 евро. А, аз па глупости. На 100 рубли, то са е толкова. Ще им кажа 100 евро за 1 руба и ще ви продам газ. И е тогава вече ще стане голямата веселба. Защото са всички много отворени политици, но обаче всички, цяла Европа е зависима от Русия. А те ще ли санкции да им налагат? Не съм, в смисъл, аз съм против войната, аз съм българофил, не съм русофил, не съм такова. Войната е много гадно нещо. Ама... просто... трябва да внимавате какви новини слушате и... какво... така след километър и 700 метра трябва да изляза. Ама това дали е първия изход? Съмнявам се. Иначе голем град е това, Петербург. Ядна е това, ако беше лятото. Аз днеска цял ден седех на митницата. Ако идвам някога пак, ще... ще е тако. Ще гледам цял ден да съм тука. Взема го разхода, ама смисъл трябва да е лятото това.
Са в студа не ста. Въпреки, че вчера вечерта, вчера след обед аз снимах едно клипче. Не знам дали го качих. Там до един шел паркирах. Сумати рейсове идваха, минаваха оттам. Ело, Красно е село. Ние сме за Красно село, не знам, виждали се табелката. Красно село. Ело време в казармата, като ме питаха откъде си, викам от Красно село. Е, тъй като чуят село и викта, то от нашата. Нали като новобранец. А между другото, като новобранци в Плевен, там до клетвата бехме и имаше един, къде му викаха Таратора. Баща му бил някакъв комарджия или там, не знам си къв, на който му викали Таратора. И на сина му, и на него Таратора. И поне другите ходят на занятия. Там аз се скатавам. И понеже знаех, че от Конювица. И веднъж в лавката. Аз много ядях вафли и такова. То нямаше друго, бе. Взимам си вафли и такова набивам и то влиза в лавката. Но обрадец, ти шо не си на занятия, бе? Аз вика, гладен съм. А, ограничението колко е, бе? И... Ей, то ме пусна, бро, пич. И тако. Абе, аз що не взема спре тук, бе? Е, как го изпуснах това? Е, от тук има паркинг. Трябваше е тук да вляза. Там се не ви. Окей, хипермаркет. Трябваше е тук да спра, защото съм убеден, че сега като отида на това. Като отида на адреса, няма да има место. Е, тук трябваше да спра. Ай, Вайло, снимаш клипове, си гледаш пътя. Много си застрелен. Какво ви разправях за в казармата, тогава то Таратора ми вика, ти откъде си, бе? Викам от Конювиц. А, добре. Гледайте какви замъци тук, Fashion House. То не мога да се ския в тъмното. Магазиня ма направени като замък направо. И то как... Наго го гледа другия, дай пич, дай. Я поснава реки, бро. Благодари, пича. Само че аз изпуснах входа тука за това. Трябваше тука да влез. Защото съм убеден, че като отида на адреса, ще е нещо страшно. Гледах днеска в Google, имаме 100 за 3 камиона там на тази фабрика. То сега с този мигач иска да влезе ли? Айде влизай, да влизай, виж че ти оставам место. Давай. Навигатор такси, а то такси най-кво, ама гледа, няма никакви отличителни белези. Е, му се не ви. Я ви има някой, ще ме пусна ли да мина. Тук си е лудница обаче. Ма много народ живеят. Гледайте по спирките какво става. Стотици човеци.
ето къде такова широчко е. Ама не мога скивам колко имам, има 24 секунди, сега ще си сложа цайсите. Така 10 км има още до адреса, бе. Значи ще гледам да се транспортирам нека е по-натам към Красно село. Ама всъщност ако бех останал тук на магазина, щеше да е идеално, защото широко осветено. Има бензиностанция на 150 метра, ама дали има паркинг на нея? А тук на навигацията има един шел, ама от лявата страна много по-натам. А тук... има ли место за камиони? Не. Теснотик. Теснотика, няма къде. Няма къде да се паркирам. Кво снимаш, Ивайло, в тази тъмница нищо не се ския, само някакви фарове се виждат и стопове на колите. Това дали е магазин, къде мига тук в дясно? Каква питка си купих днеска? Ама чакай са, тъмън седнах да хапвам и то ми се обади, защото тук си даваш телефона и те ти звънат по телефона, ела да си вземеш документите. Тъмън почнах да хапвам и то се обади, а си викам утре ще отидеш и ще купа 5 такива питки. Много интересни, рони се като... Значи хляб си е, обаче се рони като бутер тесто и уникално вкусно. Тънки питки такива, фахар или как аз гледах в бележката там от магазина. Некво странно има, не е хляб, такова. Тук има месо, самовар, нещо, не знам си какъв самовар. Това е в магазин самовар. Ама тук да, това е такова. За хляб, за мяна, масла, мясо, то е затворено мястото. Оха, Ивайло, ай, остай телефона. Ай, ваната весело, днес е 1 март. На 3 щяхме да празнуваме, мисля, че се падат 144 години от агресията на Русия над Османската империя. Обаче май са забранили това. Забранили са с чества. Агресията на Русия срещу Османската империя. И няма да я честваме тази година, ама нищо, днес е поне 1 март, там весело ви баба Марта, кой вярва, че като си върже някакви конци, червено-бели, ще го пазат от нещо си. Принципно е в заблуда, ама гледам да не приказвам по тези въпроси, защото суеверието в българския народ е заложено много дълбоко. Единственият, който пази от всякакви болести, злополуки и нещастия е Бог. Не са конци, не са сол, пипер да си фърляш през рамото, да се завъртиш 3 пъти, да клекнеш, да направиш лицева опора, си заставаш на челна стойка. Тия неща не помагат. Само Бог помага. Магнит. Това също са готини магазини, ама остава камиона тук от тази страна. Ма не, аз днеска си купих мляко и яйца, 4 бурканчета с хайвер си купих. Гледайте маршрутки тук има. Гледайте по колко народ са в маршрутките.
между другото, аз също съм карал маршрутка. Значи, за първи път, кога беше? Да, като се прибрах, като почна предната криза, между другото. Но имам край, повече на камион няма да се кача, бачках в Испания. Да имам край, неща да чувам повече за камион. Качвам се тук, маршрутка да си карам. Зарко, където в момента е в Испания, той караше на същата на 20... А, не, всъщност ние почнахме... То, точно така, аз почнах на 26-та линия. На 26-та линия въртеше се там от Емил Марков, от... Не, мотописта, как се води? Бе, почти до хладилника е това. Там... Долу Надежда. Едни сини такива Ford Transit-и бяха. И гаража беше на Павлово там, след Павлово на Цар Борис III ли се казва са та улица. И карах, много добри пари си изкарваше между другото. Ама ме бързо ми писва и 2-3 месеца ли, не знам колко карах там. И Зарко караше на 42-ка ли беше, как, кой номер беше, до Лозен ходеше една маршрутка. И казва, тук е много готино, много лудо. И аз отидох там. Ама, това мислех, че ще тръгна влиза пред мене, как се беше засилил, ама усети, че няма да успея да реагирам с спирачките адекватно. Тук на тоя шел дали има място за паркиране? Абе всъщност да е тук, ама на сутринта па тук е непрекъсната линия. Тук в обратна посока ще е задръстване зверско. Днес като цял ден си гледах клипчета, ченгетата тук много санкционират за пресичане на непрекъсната линия. Така, и аз съм карал маршрутка и после, последно карах на 27-ма линия. Студентски град, докъде се ходеше? Нямам никакъв спомен. А, Овче купъл, да. Но в Български университет в Овче купъл и до Студентски град. Тук на тази бензиностанция, дали има место? Да. Само не знам дали няма да ме изгонят. Ама аз съм длъжен па да пробвам. Я да видим. Внимание. Нещо си. Преизчисляване на маршрута. А, и е тук има лампи. Ето тук ще спрем. 160 метра, завийте надясно. Ето, това е моето място. Само че да настане сутринта, не мога да потегла тук. Защото... такова ми мириш. Ново е. Да. Ето тук под лампата. Въпреки че, нали ви казах, един стар айдук ми каза, че под лампата е най-тъмно. И така. Аре, ландът. Аре, много весело и умната и така.